Здравейте всички, аз съм Ултралекар Гейминг. Както виждате, скинът ми е сменен на мой личен. Ще ви покажа нещо, което направих преди време, но преди това. Това е нашето лого на Mega Gamers BG. Подобрено е, предишното беше много по-различно. И сега да ви покажа това. Това е Робо Хотел, който построих преди няколко часа. Сега да се качим горе. Първо да се направим на GMO Mod 2. Тук има 4 честа, празни. С посетителите могат да си оставят нещата. Тук е спалното отделение за VIP посетители, примерно Sky, Deadlocks, Captain Sparkles. Няма никакви системи за сега. Да се превърнем на едно. Ето виждате го. Това са роботични ръце. Вижте как изглежда отвън. От тук простото логото се вижда. Тук се вижда. Тук това е щангиста. И така. Показах ви Робо Хотела. Показах и логото ни. Довиждане от мен, от Лекар Гейминг. Ще се видим скоро.